честно, нищо не си отбелязал. И знаеш ли защо? Защото подсъзнателно искаш да отидеш сам. И колко... Така гледам How I Met Your Mom. Чакаме на Сен Готар. Какво вози той, бе? Да е кацна. Ще се отвисим. Щях да съм първи, ама се заблеях. Спрех да видя един пловдивчани. Така, голема красота е тук иначе. Някакъв друг хеликоптер ще е. Но то мъничък. Каците излитат с някакви товари, ама какво возят? Сигурно е голям кеф да караш хеликоптер.